Местната комисия за борба с трафика на хора и дирекция превенции към община Варна съвместно с Националната комисия за борба с трафика на хора проведоха кампания в местните училища в периода 17-21 октомври с основна цел да се повиши информираността сред младите хора относно престъплението трафик на хора. Кои са различните видове експлоатация, причините за въвличане, уязвимите групи, какво преживяват жертвите и как можем да се предпазим, също много важно нещо. Това ще разберем в следващите минути от господин Димитър Василев, който е секретар на местната комисия за борба с трафика на хора и бивш шеф на гранична полиция в Морския град. Добро утро, господин Василев. Добро утро. Как премина кампанията, да започнем първо с това? Колко училища бяха обхванати, колко деца? Кампанията, която организирахме съвместно с Националната комисия за борба с трафика на хора, премина, бих казал, успешно и целите, които се поставихме да информираме младите хора за рисковете, които са свързани с опасности от въвличане в трафик на хора, да ги информираме за тези опасности. Мисля, че резултатът е много добър. Кампанията се проведе в 10 варненски училища, в които имаме изградени през годините ученически клубове. Те са на клубове към дирекция превенция община Варна. Аз искам да ги изброя, защото те са наши партньори. Това са първа езикова гимназия, трета природо-математическа гимназия, академик Методий Попов, четвърта езикова гимназия Фредерик Жулио Кири, гимназия с преподаване на чужди езици Йоан Екзарх, хуманитарна гимназия Константин Преславски, професионалната техническа гимназия, математическа гимназия доктор Петър Берон, търговската гимназия Георги Стойков Раковски, гимназията по туризъм професор доктор Асен Златаров и професионалната гимназия по икономика доктор Иван Богоров. Паралелно с това ние проведохме с помощта на студентските съвети, проведохме кампанията и в Техническия университет Варна, Варненски свободен университет и в Медицинския университет като наши партньори. Какво направихме в рамките на тази кампания? В училищата с нашата доброволска мрежа доброволците проведоха информационни сесии в техните училища, като информираха младите хора за рисковете, свързани с престъплението трафик на хора. Също проведохме такива дискусионни форуми в варненските университети. И в рамките на междучасията информираха цялата училищна общност за рисковите, раздаваха информационни материали, предоставени от Националната комисия и от дирекция превенции на община Варна. Каква беше възрастовата група всъщност? Възрастовата група, ние работим по програмата за училищна превенция на рисковото поведение, 8-12 клас. В информационните сесии включихме ученици 8, 9, 10 клас. Да. Тъй като говорим за трафика на хора, тук изникват и някои въпроси. Ние така ги назовахме и в анонса в началото. Но започнем първо с това, кои са различните видове експлоатация, господин Василев? Различните видове експлоатация на първо място, това е сексуалната експлоатация. Трудовата експлоатация, която в последните години така се повишава процента на хората въвлечени в този тип експлоатация. Трафик на бремени жени с цел продажба на новородени, трафик на хора с цел продажба на органи, тъкани, клетки, телесни течности, експлоатация с цел просия, кражби. Това са основните форми на експлоатация, която трафикантите използват към жертвите. Всъщност за трудовата експлоатация, да кажем малко, може би тя, така както и в нашия предварителен разговор, стана въпрос, че може би се отличава с по-голяма латентност там. По-особено е. Хубавото в последните години е, че с тия кампании, които се правят на местно ниво и на национално ниво, за информиране на обществото за рисковете, които крие този тип експлоатация, хората започнаха да сигнализират. И това, че се увеличава така процента на жертвите на трудоексплоатация,
Това значи, нали, че те са идентифицирани като такива и това е добре. Обществото е информирано за този тип експлоатация. Проблема е, че в това от гледна точка на причините, които налагат този тип експлоатация, хората търсят по-добър начин на живот и в много случаи те не знаят, че са експлоатирани, като мислят, че са измамени. И от тая гледна точка може би нали, и не сигнализират, но пак казвам, това, което прави държавата в последните години, нали, да информира обществото, мисля, че дава своите резултати и хората все по-често подават сигнали за различни видове измами, свързани с, да, с трудовото законодателство и измами, свързани, нали, с този тип експлоатация. От всички тези видове експлоатация, които ни казахте, коя може би кой е най-разпространения вид? Сексуалната ли? Най-разпространение е... За нея най-много. Да, най-разпространение е сексуалната експлоатация. Съжаление, България е все още в така списъка с начално място, с Румъния на страна на произход. От тук набират жертвите и ги експлоатират от страни от Западна Европа. Но да не забравяме, че трафикът на хора, нали, може да се осъществи и на територията на страната. Варна като регион също е така регион на произход, поради различни икономически причини. Хората биват въвличани и стават жертви на този тип експлоатация. Всъщност трафика на хора, да кажем, е една от така най-широко разпространените видове престъпност при организираната престъпност, когато говорим. Транснационалната или нещо. Така е, така е. Но тези кампании, които правим, местната комисия, дирекция превенции, насочени към обществото като цяло, целят точно това, да информираме хората, защото практиката показва, че хората не се интересуват много-много от непознава това престъпление, тъй като когато нямаш близък, роднина засегнат, така поглеждаш отстрани на нещата и липсва тая заинтересованост. И тези кампании, насочени към общата популация, към обществото, са точно тая посока. Да, но никой не е застрахован в крайна сметка. Никой не е застрахован. Точно този ред на мисли, кои са най-уязвимите групи? Ами, вижте, най-уязвимите групи на първо място това са децата. Това са децата. Нали, причините са показателни. Те нямат този социален опит, нямат тая изградена защита, не са информирани достатъчно. И от тая гледна точка те стават податливи и по-лесно могат да бъдат въвлечени в това престъпление. Трафикантите използват и жертви с определени заболявания, с определени физически, умствени проблеми. В много случаи, знаете, че на територията на Варна функционира един от двата държавни приюта за закрила на жертви на трафик. И в практиката се е наложило така случаи за такива жертви, които в някои случаи биват експлоатирани едновременно и сексуално, биват експлоатирани и като трудова експлоатация, просия. И в един по-късен етап, ако има наказателно производство, те биват по-лесно манипулирани от адвокатите, нали, като свидетели по това производство. Да. Всъщност да разбираме, че може би ниската информираност на хората определено, е определено една от основните причини. Хората не са информирани и това са целите на нашите кампании, това са целите на нашите обучения на доброволците от нашата доброволческа мрежа, за да могат те да информират своите връстници по връстников подход в училищата. Да. Има ли регистрирани случаи на трафик на хора на територията на общината от началото на годината? За този период до момента в комисията не са подавани сигнали за случаи на трафик на хора. Това не значи, че няма такива и службите на МВР, имам предвид сектор борба с организирана престъпност, областна дирекция на МВР, гранична полиция, които
по закон работят по противодействие на трафика, не получават такива оперативни сигнали. Но официално сигнали в комисията няма подадени. Да. Тъй като казваме, че всъщност трафика на хора е така основен вид престъпност при организираната престъпност, която давна вече излязла от пределите на отделните държави, е част от транснационалната престъпност. В този ред на мисли, България къде стои в цялата тази картинка като разпространеност на този вид престъпност? Ами трафика това, това споменах в началото на по докладите на Държавния департамент ние сме на едно от така челните места в по така да го наречем по набиране на жертви. В повечето случаи експлоатацията става, нали, извън територията на страната, но ние фигурираме на първите места като, нали, страна на произход. Което значи, от тук се набират жертвите на това престъпление. Главно жените ли стават обект на трафик на хора? Казахте за децата. Когато говорим за сексуална експлоатация, главно жените стават, но вижте, има вече, нали, в последните години има сексуална експлоатация и на мъже, и на млади момчета. Нов вид експлоатация започва така да се разглежда, нали, в рамките на Европейския съюз, и ние сме част от Европейския съюз, като незаконни бракове, но по нашето законодателство все пак, нали, има и те ефективни бракове, но го няма като вид експлоатация законодателно уредено, но трафик на хора след мигранти, нали, като имаме предвид мигрантската криза, която от 2013 година така с пълна сила, нали, заля страната. Но нямаме данни на територията на Варна мигранти да са станали обект на... Аз към още нещо да кажа, като казахме за уязвими групи. Новото тази година в кампанията ние се насочихме към уязвими групи в Игнатиев Каменар. Като наш партньор, Сдружение Младежка инициатива за устойчиво развитие, се включи и проведе обучение в двете училища в село Каменар и град Игнатиево. Там охванахме някъде около 90 деца, където проведохме информационни сесии с тая насоченост и около 15 професионалисти със съдействието в Каменара, даже на секретаря на местната комисия по противообществени прояви на малолетни и непълнолетни учители, където това мисля, че е първата стъпка, и заедно с Националната комисия и с Сдружение Младежка инициатива за устойчиво развитие до година ще продължим в тая посока, в тия две места. Последно време, така, с развитието и на информационните технологии и на интернет, значително, да кажем, се увеличи опасността от достъпа на зложелатели, особено до подрастващите. Беше ли застъпена тази тема по време на кампанията? Ами тя, мотото на националната кампания беше насочена точно към интернет, тъй като с навлизането на социалните мрежи младите хора са доста уязвими и трафикантите използват точно социалните мрежи за набиране на жертви. И една от основните цели в кампанията, а и от тук нататък, смисъл, това така или иначе е част от нашата работа, да информираме младите хора за рисковете, които, нали, са заложени в интернет пространството. Там има обяви за работа, обяви за запознанства, и човек, когато не е информиран, нали, може да направи грешното решение. И оттам говорим, нали, за сексуална експлоатация, могат да бъдат въвлечени като жертви, трудова експлоатация. Така че интернет навлиза. Той не че навлиза. Интернет отдавна е навлязал, но е едно от оръжията, които трафикантите използват за набиране на жертви. Точно преди няколко дни четохме такава новина, че разширяват своя обхват трафикантите. Вече изключително много навлезе във Фейсбук, най-използваната социална мрежа. Ами вижте, в едно изследване се прави Националния център за безопасен интернет,
колко е паднала възрастта на децата, които ползват интернет. И като приемем, че те нямат тая, нали, защита, нямат тая информираност, те лесно могат да бъдат поставени в ситуация и да бъдат изнудвани за различни видове престъпления, нали, могат да станат обект на различни видове престъпления през интернет. Но ето затова е хубаво, че се правят и тези кампании в крайна сметка с цел повишаване на информираността на хората, което е един основен елемент. Аз ви благодаря за този разговор, господин Василев. Желая ви успешна работа.